Шарено. Кой скажи? Викай, спокойно. Човек да не се пусне без иска в тебе. Абе, какво? Ей, вече, има някакъв момчето на Иван и Иван се пуска и се заяжда само. Да? Тел! Не го ли познаш? Не. Как да не го познаеш, бе? Брат, какво да направя? Аз го познавам, момчето. Браво на тебе, аз па не го. Те вече ще знаеш, че го познаш. Аз къде го познавам, ей? Питай Иван дали има момчет или не. Не мисля.